Казвате. Иван се казва. Иван. Иване, ти си ми пращал няколко души на преглед, без аз да знам, нали така? Да. Какво е станало с тия хора? Първият случай, най-така фрапиращ е, младо момиче прави спонтанен аборт. Да. Месец след аборта, значи от деня на аборта, месец по-късно, с висока температура, никакво сваляне на температурата, с разни средства, антибиотици. Оплака се майката на това момиче и от нашите контакти знам, че вие точно с тия тежки температури да. В това отношение сте много, много добре сте. Да. По-точно Йоли Юргиев тогава излекувахте с температура, когато се върна до края. Точно така. И бях сигурен, че ще подействате по някакъв начин, ще помогнете на хората. Хората бяха доволни. Някъде на третия, четвъртия ден температурата беше паднала. Майката ми звънна по телефона, се похвали. Добре. Ти и друг човек си пращал също с температура? Да. Но... там беше някакъв така, по-елементарен вирус. По-лек случай. Да, но и там се оправи, нали? И там се оправи също. Еми това е, аз много ти благодаря. Но там вече първият случай беше много фатален. Все пак спонтанен аборт. Да. Очакваше се нещо сериозно, лекарите не се откажат нищо. Важното е, че до сега нямат проблеми. Доколко знам, това момиче вече е майка, има си ретенция. Е, добре. Забърнява отново. Радвам се.